Аз съм Цветина и съм на 20 години. Ако винаги се стараеш да си нормален, никога няма да разбереш колко уникален си всъщност. Моята бюти сила е увереността. Изглеждам така, както аз искам, а не както трябва. Черното червило ме прави още по-уверена в себе си. Кара ме да се чувствам по-силна, по-женствена, дръзко, смело, но понякога може да бъде и нежно.